тежки телесни повреди, но без опасност за живота е пребитият от трима в Охрид българи Християн Пендиков. 22-годишният мъж е настанен във Военно-медицинска академия. Всички подробности за грозното събитие в Северна Македония след малко. Във вторник БСП ще върнат на изпълнения мандат за кабинет. Възможните дати за вота са 26 март и 2 април. Групата Nexo е постигнала споразумение с регулаторите в Съединените щати. Разследването срещу Nexo в България продължава, обявиха от прокуратурата. Добър вечер на 20 януари. Вие сте с късната емисия Посвети у нас. Аз съм Ангел Бончев. В Охрид беше пребит секретаря на българския културен клуб Цар Борис III, 22-годишния Християн Пендиков. Причината, че е българин. Той е с тежки телесни повреди, но няма опасност за живота му и е настанен във Военно-медицинската академия в столицата. Президентът Румен Радев остро осъди акта на насилие. Посланичката на Северна Македония беше извикана във външното ни министерство, като и беше връчена протестна нота. От Охрид сега включваме Антония Сокалинска, която е пред културния ни клуб в Охрид. Антония, здравей! Какво знаем за случилото се? Добър вечер. Трима са били нападателите на Християн Пендиков. Те го провокирали и обиждали първо в ресторанта, където младият мъж е бил с своя приятелка. Там той не им е отговорил и избегнал така пряк сблъсък, но те го причакали отвън, нападнали го в гръб и му нанесли жесток побой. Някои от нападателите са задържани, но други все още се издирват. Такава е последната официална информация, която съобщи и посланникът ни в Република Северна Македония Ангел Ангелов. Оказва се, че Християн Пендиков и други младежи с българско самосъзнание, които живеят в Охрид, а също и в Скопие, много пъти са били заплашвани директно и индиректно за здравето и живота си, като общо 7 души са подали жалби в полицията. Това ни разказа Виктор Стоянов от Фундация Македония, а копия от тези жалби са изпратени до различни европейски институции. А след снощното нападение българските власти реагираха остро. Македонските им колеги казаха, че ще съдействат напълно. Вътрешният ни министър Иван Демерджиев вече е разговарил по телефона с своя колега от Република Северна Македония, от който е получил уверение за пълно съдействие и двамата са си разбрали да се видят и наживо, възможно най-скоро. Както казваме, ние сме пред българския културен клуб Цар Борис III в Охрид, който днес в следобедните часове и при вечер остана затворен. Доста притеснени са и председателят на клуба, и приятелите на пребития младеж, които отказаха да говорят пред камера. Всичко за днешния случай вижте в репортажа, който подготви колегата Илияна Димитрова. Преди да бъде транспортиран в България, Християн Пендиков каза за Посвета и у нас, че е в тежко състояние и му предстои операция. Как се чувствам? Не мога да видя тази боля, всичко на боля. Нападението над 22-годишният секретар на българския културен клуб в Охрид Цар Борис III Християн Пендиков е станало снощи към 22 часа. Той е бил в заведение с приятелка. Нападателите били трима и вече са идентифицирани. За побоя е информиран евродепутатът ни Андрей Ковачев. Тримата нападатели са го заплашвали, че ще го убият, защото е българин, защото за българи няма място в Охрид. И по най-брутален начин са го надробявали и псували, бих казал, по този начин. Нападателите нанесли на Пендиков тежки телесни повреди. Той е настанен в болницата в Охрид с много спукани прешлени ребра и счупена челюст. Най-накрая властите в Македония да предприемат много решителни мерки за преодоляване на тази атмосфера на омраза, дискриминация и заплахи спрямо всеки, който открито заяви своята българска идентичност и своя български произход. Президентът Румен Радев реагира остро на акта на насилие. В разпространената позиция се казва:
Българският държавен глава счита, че заявените амбиции за членство на Република Северна Македония в Европейския съюз и поетите ангажименти за реформи и утвърждаване на демократичните норми в страната се разминават с реалността, в която живеят македонските българи в югозападната ни съседка. Президентът Румен Радев отново ще постави на вниманието на държавните и правителствени ръководители в Европейския съюз, както и на европейските институции и Съвета на Европа, въпроса за спазването на правата на българите в Република Северна Македония. Премиерът Гълъб Донев е провел телефонен разговор с премиера на Северна Македония Димитър Ковачевски и е поискал пълно разследване на случая и подвеждане под отговорност на извършителите. Получихме уверение от полицията, че лицата ще бъдат заловени всичките, които са участвали в побоя. Една част от тях са арестувани вече, а другите са обявени за национално издирване. От Външно министерство заявиха още, че нападението е показателен пример за системното отсъствие на адекватна реакция и ангажираност от страна на Северна Македония да гарантира сигурността на собствените си граждани. България очаква да се предприемат незабавни действия за разкриване, подвеждане под отговорност и наказание на извършителите на престъплението. Сутринта се свързах с моя колега Бояр Османи. Имахме телефонен разговор. А в този разговор той изрази своето притеснение, разбира се. След това излезе с позиция, че осъжда остро този акт на агресия. Но това, което очакваме, това е реакция от страна на правоналагащите органи в Република Северна Македония. Очевидно, волята не е достатъчна. Днес след обед във Външно министерство беше извикан посланникът на Република Северна Македония в България. Беше и връчена протестна нота във връзка с тежкото криминално деяние, извършено срещу гражданин на Република Северна Македония с българско самосъзнание. И още по-рано тази вечер Християн Пендиков беше транспортиран от Северна Македония с правителствения самолет. Той беше придружен от двама лекари и една медицинска сестра. В реанимацията на Военно-медицинска академия той ще бъде под непрекъснато наблюдение и последващо лечение. Смятаме, че е сериозно, но не е в графата живото застрашаващо. Има доста травми в областта на главата. Със сигурност ще упоряна долната челюст, фрактура на мандибула. Има нарушения костната структура на синусите. Има доста травми. Допълнителните изследвания ще покажат дали има още по-сериозни неща и дали ще се наложат интервенции. Най-вероятно ще се наложи така по отношение на счупената коса. Ще има нови предсрочни парламентарни избори. БСП връщат мандата на президента във вторник неизпълнен. На проведената лидерска среща, инициирана от Корнелия Нинова, стана ясно, че няма мнозинство за излъчване на правителство в това народно събрание. Веднага след това парламентарната група на левицата и изпълнителното бюро решиха да върнат третия мандат. Да се потърси път за преодоляване на политическата криза. Така Корнелия Нинова обоснова решението за лидерска среща. Обясни, че са избрали за основа 4 приоритетни теми, които се споделят от почти всички партии в парламента. Това са законите, свързани с плана за възстановяване, бюджетът за тази година, Шенген и съдебната реформа. Ако има желание, ще се намери начин. Ако няма желание, ще се намери причина. Ние като отговорна партия ви предлагаме да търсим начин. Изправени сме като държава и като народ пред редица предизвикателства и трябва да поемем отговорността като отговорни хора и държавници и политици да търсим решения на тези предизвикателства. Бойко Борисов обяви, че ще предложат на организациите на ГЕРБ по места да падне забраната за подкрепа на правителство с БСП. Уточни, че сега не могат да дадат подкрепа, но след изборите може да има промяна. Нашия конгрес на ГЕРБ, защото времената се менят, ни е задължил да не приемаме коалиция с БСП. Затова моя отговор беше най-лесен. Но аз ще разговарям с колегите. Подобна забрана, защото БСП също много се промени, не би трябвало да бъде спирачка за някакъв вид техническо, експертно, програмно, каквото и да е правителство в един момент. Сега няма как да ви подкрепиме. Обясни, че е дошъл на срещата от уважение към избирателите на БСП и още. Благодаря за поканата и тя по начина, по който беше отправена, задължаваше да се явиме. Не как, ако сте мъже, заповядайте. Така че тя беше задължаваща.
По думите на Мустафа Карадая, когато на партийните конгреси се приемат решения никога с другите, трябва да се мисли и за ситуации, в които интересите на държавата трябва да се поставят над партийните. Най-вероятно ще отидем на едни ненужни предсрочни избори. Ние от сега трябва да създадем условията и предпоставките за диалог след поредните ненужни предсрочни избори. Според Стефан Янев, лидерската среща е важна, но малко закъсняла. Убеден е, че този диалог е необходим, дори да се върви към предсрочни избори. Диалог и взаимодействие. Това е смисълът на нашето присъствие в българския парламент. В заключение, Корнелия Нинова обобщи, че не вижда мнозинство за сформиране на правителство. От днешния разговор се вижда, че няма подкрепа за съставяне на правителство, т.е. ще отиваме на избори, т.е. до юни, юли ще оставим държавата без бюджет. Останалите партии, които не се включиха в срещата, направиха своя коментар пред медиите. Според Продължаваме промяната и Демократична България, тази среща може да върне страната назад във времето. Чух е заявка за общо управление след изборите на ГЕРБ, ДПС и БСП, което автоматично означава, че това, което видяхме като хартиена коалиция, като коалиция за избор на господин Рашидов, като коалиция, която днес отстреля скоростно шефа на Сметната палата, защото им е неудобен, най-вероятно, ако вземем мнозинство след изборите, ще се сформира и правителство в следващия парламент и ще върне България назад във времето. Ако има контекст, в който ние бихме могли да говорим за госпожа Нинова, да убедим да не прави това, бихме го направили. Според лидера на Възраждане, срещата е била безсмислен кръжок. Бойко Борисов е част от миналото на България. Нашите избиратели не са ни пратили тук, за да разговаряме с хора, които ние считаме за част от проблема, а не част от решението. След срещата Корнелия Нинова събра изпълнителното бюро и парламентарната група и решиха. Връщаме третия мандат в понеделник на президента. Оставаме отворени за разговори, които са важни за България и за българския народ с всички. Корнелия Нинова обяви също, че не предвиждат отмяна на забраната за коалиции с ГЕРБ. Отиваме на избори, какво ще стане след тях, ще решат избирателите, заключи Нинова. Във вторник президентът Трумен Радев ще приеме представители на парламентарната група на БСП за България. От левицата бяха готови да върнат мандата на изпълнен още в понеделник, но в предварителната програма на президента за тогава е предвидено посещение на австрийския канцлер. Големият въпрос сега е, след като Българската социалистическа партия върне мандата, кога президентът ще разпусне парламента? По конституция, ако не се постигне съгласие за съставяне на кабинет, президентът назначава служебен, разпуска Народното събрание и насрочва нови избори в двумесечен срок. Възможните дати за вота са 26 март или 2 април. И друга гореща тема, която следим. Групата Nexo е постигнала споразумение с регулаторите в Съединените щати. Това съобщиха от компанията. В свое изявление един от собствениците, Антони Тренчев, определи договорката като цялостно и окончателно решение, което слага край на спекулациите за отношенията им с институциите в Съединените щати. Разследването срещу Nexo в България продължава, обявиха от прокуратурата. От Nexo изпратиха писмо до Временната парламентарна комисия по казуса, в което изразяват готовност да съдействат и цялата истина да излезе наяве. От Nexo определят постигнатото с регулаторите в Съединените щати споразумение като историческо. Подчертават, че компанията е водеща световна институция за дигитални активи и допълват, че в постигнатото споразумение не са налице каквито и да било твърдения или обвинения, че Nexo е участвало в измама или подвеждащи търговски практики. Проблемът е, че не са имали нужната регистрация, за да предлагат продукт, който носи лихви. Според Nexo, с това споразумение се прекратяват всички проверки на дейността им в Съединените щати. Изключително сме удовлетворени от това цялостно и окончателно решение, което еднозначно слага край на всички спекулативни твърдения относно отношенията на Nexo с регулаторните органи и институциите в Съединените щати. За съжаление, дори български държавни органи и институции не се посвениха и продължава да злоупотребяват с американското име и реакциите във връзка с тези безобразни действия по създаването на алиби те първа предстоят.
Уверени сме, че съвсем скоро ще бъде формирана ясна, устойчива и предвидима регулаторна рамка в Съединените щати, така че Nexo изходни компании да могат да предлагат все повече добавящи стойност продукти в съответствие с законовите и други нормативни изисквания. Така Съединените щати отново ще се препотвърдят като световният двигател на иновациите, който от десетилетия са. Комисията за ценни книжа и борси на Съединените щати публикува съобщение, в което се казва, че за да избегнат разследване на властите, основаната от българи компания ще плати 22,5 милиона долара на устойка и допълнително същия размер глоби. Публикуваха и подробен текст на споразумението, от който става ясно, че още на 5 декември 2022 година Nexo са преустановили предлагането на един от продуктите си в определени щати и постепенно премахват всички свои продукти и услуги в САЩ. Очаква се също в кратки срокове след 1 април да напуснат изцяло Съединените щати. В свой твит главният прокурор на Ню Йорк обяви, че забраняват на компанията да работи в щата за срок от 5 години. Говорителят на главния прокурор Сийка Милева поздрави американските регулатори за постигнатия успех в проверката на групата Nexo. Работата по досъдебното производство продължава, като искам да подчертая, че то е в тясно сътрудничество с нашите чуждестранни партньори. По досъдебното производство са приобщени множество жалби от британски граждани, съдържащи твърдения, че са жертва на измами от страна на Nexo. В заключение бих искала да поздравя от името на прокуратурата на Република България американските регулаторни органи за постигнатия успех в проверката на дейността на Nexo, чието собственици са български граждани. По-късно във Фейсбук Антони Тренчев написа, че във Великобритания има една жалба, която е от частно правен характер и предстои да бъде разгледана от съд в Лондон. От Nexo разпространиха и писмо, което са изпратили до Временната парламентарна комисия по казуса. В него те информират депутатите за постигнатото с регулаторите в Съединените щати споразумение и подчертават, че според тях това хвърля сериозна сянка на съмнение по отношение както на отправените от българската прокуратура обвинения, така и по отношение на фриволното замесване на чуждестранни правораздавателни органи в този казус. От компанията заявяват още, че са готови да съдействат на комисията за изясняване на цялата истина. Прокуратурата и социалните разследват насилие над дете от родителите му в Кърджали. За случая стана ясно от публикуван в социалните мрежи видеоклип. 6-годишното момче е с рани по лицето и тялото, които приличат на изгаряни от цигара. Според първоначалните данни, те са причинени от майката, а клипът е публикуван от бащата. Семейството има 3 деца, които вече са отнети от тях и са настанени в социална услуга. Ако бъде доказано, че детето е малтретирано от майката, законът предвижда до 6 години затвор. При извършеното освидетелстване от съдебен лекар се констатира до момента наличие на 4 наранявания в областта на лицето, които представляват локални изгаряния с давност от 3 до 5 дни. Същевременно са разпитани множество свидетели. Назначена е съдебно-медицинска експертиза, която да установи вида и механизма на причинената телесна повреда на детето. И към войната в Украйна. За сега няма решение за евентуална доставка на танкове Леопард за страната, заяви германският министър на отбраната Борис Писториус. Той потвърди, че въпросът е бил на основата на днешната среща в база Рамштайн, където съюзниците на Киев обсъдиха предоставянето на допълнителна военна помощ срещу руската инвазия. На форума Германия като страна-производител беше подложена на натиск да даде разрешение за реекспорт на бойните машини Леопард 2. Украйна не е зависима от една отделна оръжена платформа като танка Леопард 2, заяви след срещата в Рамштайн американският министър на отбраната Лойд Остин. Той посочи, че Германия остава надежден партньор и изтъкна, че сегашната цел е да се даде на Украйна необходимото за постигане на успех в краткосрочен план. Лойд Остин припомни предоставените 2 батальона бойни машини Брадли, 3 батальона Страйкър, бронирана техника от Швеция, Германия, 4 батальона механизирана артилерия от Германия. Това е много силен пакет. Ако бъде разположен правилно, ще донесе успех. Впечатлението, че Германия единствена е против предоставянето на танкове Леопард 2 на Киев е погрешно. Много съюзници заявиха, че споделят позициите, които изложих, заяви след разговорите в Рамштайн, германският министър на отбраната. Той посочи, че подобно решение е нова стъпка, която изисква внимателна преценка на последиците за всички в конфликта. Не се страхуваме от нищо. Просто имаме отговорност към нашето население в Германия и в Европа и трябва внимателно да претеглим всички аргументи за
против, преди да вземаме подобни решения просто така. Украинският лидер Зеленски по-рано подчерта необходимостта да се действа бързо. Времето трябва да стане наше общо оръжие, също като противовъздушната отбрана, артилерията, бронираните машини и танковете, за които преговаряме с вас и които всъщност ще постигнат победата. Полша и Финландия вече обявиха, че ще предоставят танкове Леопард 2 на Украина при зелена светлина от Берлин. Варшава дори намекна, че може да не се съобрази с отказ на Германия. Първа копка на модернизацията на ЖП линията София-Драгоман в участъка Петърч-Драгоман направи вице-премиерът Атанас Пеканов, а в Пирот министрите на транспорта на България и Сърбия Христо Алексиев и Горан Весич обсъдиха проекти за трансгранична свързаност. За 2 години и половина трябва да се изгради втора железопътна линия в участъка Драгоман-Петърч и да се модернизира 4 км ЖП мрежа. Стойността на проекта е 275 милиона лева, осигурени от Брюксел. Радвам се да бъда днес и тук, защото на терен мога да видя и така трябва да виждат всички български граждани за какво отиват всички тези европейски средства. Днес даваме началото, аз искам да видя и успешното изпълнение на този проект в срокове. А в Пирот министрите на транспорта на България и Сърбия Христо Алексиев и Горан Весич обсъдиха железопътната свързаност между двете страни, повишаване капацитета на ЖП инфраструктурата за обслужване на повече товарни влакове и възможността за откриване на нов железопътен граничен пункт. Днес обсъдихме и някои проекти, които също аз считам, че са много важни и заедно ще обираме пред Европейската комисия за финансиране на тези проекти. Едното е за проучване на нова железопътна връзка между България и Сърбия, а другото е за изграждане на така наречените сухи пристанища или интермодални терминали по продължение на двете страни на границата в България и в Сърбия. Договорихме създаване на съвместна група за работа по трансгранични проекти. Първата тема е нов железопътен път Видин-Зайчар, за който ще кандидатстваме за еврофинансиране. Разговаряхме и за отваряне на по-малък граничен железопътен пункт при Пирот през лятото, за да се разтовари основния. Двамата министри наградиха екипите, участвали в отстраняването на последиците от аварията, при която товарна ЖП композиция дерайлира край Пирот и разля амоняк. Първият в България център за лечение на рак на панкреаса беше открит в столичната болница Лозенец. Всяка година около 2000 души в България чуват диагнозата рак на панкреаса, като случаите се увеличават. Едва 10% от новооткритите тумори на панкреаса могат да бъдат премахнати. Очаква се през 2030 година това заболяване да заеме второ място сред онкологичните болести. Центърът в болница Лозенец ще предоставя комплексна грижа на пациентите, а лечението се покрива от здравната каса. Лечението на болните с заболявания на панкреаса се постига много по-добър ефект, когато се лекуват във високо специализирани центрове. Всички болни в България, които са здравно осигурени, се лекуват с средствата, които здравната каса отпуска на болниците. Тези средства, както не е тайна, са изключително малко и недостатъчни. Дъждовен уикенд ни очаква, но с температури по-високи от обичайните за сезона обещава Павлете Тързийска в прогнозата за времето. Подробностите след малко от екипа подготвил късната емисия по света у нас. Спокойна нощ, госпожи и господа!